сърцето на Буенос Айрес се намира прекрасен булевард Флорида. Преживяването да се разхождам по тази улица, която е предназначена единствено за пешеходци, обаче беше всичко друго, но не и прекрасно, тъй като в продължение на 1 км от единия до другия край бях обсаден, макар и учтиво, от около 200 мъже и жени, които лаяха камбио, камбио, състезавайки се да ми дадат най-много песо за моите долари. Това е пазар на продавачите, като банкнотите от 100 долара се ценят особено много. Когато започнах разходката си в единия край на улицата, ми предложиха 1100 песо за долар, докато стигнах до другия край, офертата се покачи до 1400. Цената в интернет тази сутрин беше 963 песос. Мислех, че съм сключил добра сделка, но по-късно един аржентински приятел ми каза, че съм можел да направя по-добра. Ежедневното обесценяване на песото спрямо долара е основен показател за инфлацията, която според всички е основният икономически проблем на страната. Конвенционалният анализ е, че неконтролируемото покачване на цените се дължи на също толкова неконтролируемото печатане на песо за покриване на бюджетния дефицит. По този начин песото е загубило функцията си на средство за съхранение на стойността, което принуждава хората да прибягват до черния пазар на долари. При положение, че частният сектор трупа долари, а международните кредитори се колебаят дали да отпуснат заеми, поради факта, че Аржентина не изплати държавния си външен дълг в размер на 323 милиарда долара през 2020 година, туристите се превърнаха в основен източник на долари за обикновените аржентинци и малките и средните предприятия. Инфлацията за 2023 година е на 211%. Това не е от порядъка на 3000% годишна инфлация през 89-та и 90-та, но както и в този по-ранен период, инфлацията доведе до идването на власт на режими, прокламиращи радикални политики за стабилизиране. През 90-те години на 20 век, Карлос Менем, популистът перонист, превърнал се в неолиберал, наред с други строги мерки, наложи и обмени курс на песото към долара, който беше 1:1. Експериментът доведе до хаос, а през 2001 страната обяви, че не е в състояние да обслужва държавния си дълг. През ноември миналата година дойде ред на самоопределящия се като анархокапиталист Хавиер Милей, който обеща не само да превърне долара в средство за размяна вместо разваленото песо, но и да закрие цели министерства и хиляди работни места в държавната администрация. Неговият спорен, опечеливш образ по време на изборите през ноември 2023 беше обикалянето му с моторен трион, за да символизира решимостта си да намали радикално броя на държавните служители, които той смята за престъпна операция. Въпросът, който вълнува всички, е дали Милей ще успее там, където предишните режими се провалиха. Милей е на поста си по-малко от година, но както обеща, той се зае да реже с моторния трион на правителството. Той съкрати половината от министерствата, девалвира песото с 50% и намали субсидиите за гориво. Това беше само началото. В условията на ожесточена опозиция в Конгреса и по улиците, той прие своя закон за базите, който му позволява да ограничава правата на работниците да предоставят данъчни стимули на чуждестранните инвеститори в добивната промишленост като минодело, горско стопанство и енергетика, да намалява данъчната тежест за богатите и да му дава право да обявява единодушно извънредно икономическо положение със специални правомощия да разпуска федералните агенции и да продава около дозина публични компании. За да прокара закона за базите през Конгреса, Милей отложи плановете си да приеме долар за национално средство за размяна и да взриви Централната банка, както той се изразява, като умишлено се позовава на образа, свързан с унищожаването на Централната банка на Камбоджа от червените кмери, когато те идват на власт в края на 70-те години. Както се очакваше, мерките за строги икономии водят до свиване на икономиката, като Международния валутен фонд, който сигнализира за одобрението си на политиките на Милей, очаква спад на брутния вътрешен продукт от 2,8% през 2024 година. Въпреки това, според някои проучвания, рейтингът на одобрението му е над 50%. Това показва, че въпреки страданията в краткосрочен план, хората са склонни да дадат на президента предимство, каза аржентинският посланник, който ми даде неочакван 45-минутен брифинг, когато поисках любезната си виза за посещение в страната. Други, като радиоводещия Фернандо Борони, твърдят, че рейтинга на популярност на президента отразява не толкова одобрението към него, колкото отхвърлянето на неуспешните политики и личности от миналото. Милей е може би най-колоритната и противоречива личност, която идва на власт в Латинска Америка през последните няколко години. Въпреки, че номинално е член на дясна партия, той няма организирана политическа база, а придобива национално влияние благодарение на широката си телевизионна изява, където излива витрината си върху идеологическите си опоненти и върху всеки, който предлага каквато и да е държавна намеса в икономиката. Той е безрезервен любител на животните, като в речите си не забравя да отдаде почет на това, което нарича
Miihitus de quattro patas, или моите четириноги деца. Това няма нищо лошо, но хората гледат с недоумение, когато той твърди, че разговаря с мъртвото си куче Конан, кръстено на комиксовия герой Конан Варварина, чрез медиум. Той има професионални съветници, но човекът, който контролира достъпа до него и за когото се твърди, че властта за трона, е по-малката му сестра Карина Елизабет Милей, която е критикувана, че няма никакъв предишен опит в управлението, има бизнес опит, който се състои главно от продажба на торти в Инстаграм. Въпреки това, тя предизвиква възхищение заради микроуправлението на успешната предизборна кампания на брат си, което кара някой да я сравняват с Евита Перон и Кристина Киршнер, съпруга и наследница на покойния президент Нестор Киршнер. Милей е странна личност, а някой казва, че такава е икономиката му. Неговият интелектуален герой е радикалният либертариански икономист Мари Ротбард. Четенето на едно есе на Ротбард, озаглавено «Монополия и конкуренция», е за Милей. Преживяване подобно на обръщането на Павел по пътя за Дамаск. Статията беше дълга 140 страници, пише Милей. Прибрах се вкъщи да хатна и започнах да чета. Не можех да спра да чета, след като прочетох продължение на 3 часа, си казах, че всичко, което съм преподавал през последните 23-24 години, е било погрешно. Освен Ротбард, в пантеона на интелектуалните герои на Милей влизат и образците на неолибералното мислене, сред които Фридрих Хайек, Лудвиг фон Мизес, Милтън Фридман и Робърт Лукас от Чикагския университет. Милей е почел Лукас, Ротбард и Фридман, като е нарекал кучетата си клонирани с клетки от мъртвия Конан на тяхно име. Не е изненадващо, че Милей осъжда социалистите, комунистите, кейнсианците и неокейнсианците като Пол Кругман. Не е изненадващо и това, че подобно на Фридрих Хайек, той смята стремежа към социалната справедливост за голяма грешка, която е несправедлива и нарушава ефективното функциониране на пазара и в крайна сметка води до пътя към крепостничеството на всесилната регулаторна държава. Това, което е необичайно, е, че той включва редица икономисти, работещи в неокласическа традиция, в мащабното си осъждане на лошите влияния. Биш професор по икономика, той обвинява икономическото моделиране, насърчавано от математизацията на икономиката за това, че е довел някои анализатори до илюзията, че пазарът може да доведе до несъвършени резултати. Един от основните постопати на неокласическата икономика, който предизвиква гнева му, е оптималността на парето, която гласи, че могат да постигнат икономически резултати, които да подобрят положението на хората, без да влошават никого. Според Милей, стремежът на неокласическите икономисти към оптималност на парето ги е довел до илюзията, че правителствените действия могат да подобрят пазарната конкуренция или да компенсират пазарния провал. Оптималността на парето според него е клонът, според него е клинът, който е довел до формулирането и легитимирането на други концепции, като несъвършена конкуренция, асиметрична информация, публични блага и външни ефекти, чието решение или осигуряване изисква намесата на държавата. Основната грешка на икономистите, които са създали тези идеи, се състои в това, че те са толкова влюбени в своите модели, че когато моделът им не отразява реалността, те приписват проблема на пазара, вместо да променят предпоставките на своя модел. Намесата в работата на пазара винаги води до опасни последици. Всъщност, разбиването на монополите, за да се постигне състояние на съвършена конкуренция, е погрешно, тъй като монополите, вместо да бъдат отклонения, действително са положителни. Всъщност, в рамките на свободната размяна, ако един производител е в състояние да завладее целия пазар, той е направил това, като е задвижил нуждите на потребителите, предоставяйки им продукт с по-добро качество. Съществуването на монополи в условия на свободно навлизане и излизане е източник на прогрес, а постоянната обсесия на политиците да ги контролират в крайна сметка само ще навреди на хората, на които се опитват да помогнат. Накратко, пазарът не може да сгреши и опитите да се поправят предполагаемите му грешки ще доведат само до по-лош резултат за всички. Друг класически икономист, когато Милей поставя в кампанията на Маркс, Парето и Кейнс като идеологически злодей, е Малтус, който смята, че законът за намаляващата възвръщаемост ще създаде ситуация, в която бързото нарастване на населението няма да бъде подкрепено от икономическия растеж, което в крайна сметка ще доведе до всеобщото обедняване. Милей твърди, че законът на Малтус е опроверган от огромния икономически растеж от 19 век насам, дължащ се на технологичния напредък, станал възможен благодарение на пазара и че единствената употреба на Малтус в наши дни е да осигурява интелектуална подкрепа на движението за живот, чието пропагандиране на абортите и семейното планиране той презира. Не е изненадващо, че враждебността на Милей е отвърната от женското движение, което се опасява, че успешните им усилия за легализиране на абортите през 2020 ще бъдат отменени от президента.
Друг сектор от обществото, който се чувства застрашен от новото правителство, е движението за защита на правата на човека. Милей не е толкова обект на враждебност от страна на правозащитниците, колкото неговата вице-президентка Виктория Вилеруел, която защитава така наречената мръсна война, водена от военната диктатура на генерал Хорхе Видела в края на 70-те и началото на 80-те години, отнела живота на над 30 000 души. Вилеруел, чието баща и чичо са били военни по време на диктатурата, се противопоставя на съдебните процеси срещу лицата, преследвани за престъпления срещу човечеството, и заплашва да започне разследване и съдебно преследване на членове на Монтенерос и ERP, въоръжените сили на народа, обвинени в терористични престъпления. По време на митингите на двете групи, представляващите Мадрес де ла Пласа де Майо, които се провеждат всеки четвъртък след обед на Пласа де Майо, участниците са предупредени, че Милей може да позволи на Вилеруел да продължи своята вендета срещу паметта на изчезналите. Най-силната опозиция на Милей е перонистското движение, което в основата на правителството на Нестор Кирхнер, Кристина Кирхнер и Алберто Фернандес управлявали Аржентина през по-голямата част от последните 24 години. То продължава да се ползва с подкрепата на около 30% от избирателите. Проблемът е, че нито перонизмът, нито останалата част от опозицията имат контраргумент на този на Милей, признава Мартин Гусман, бивш министър на икономиката в перонистското управление на Алберто Фернандес, а понастоящен професор по икономика в училището по международни и обществени въпроси към Колумбийския университет. Това е един текст на Уолдън Бело, който е озаглавен „Безпорядък в Аржентина“. Сметнах, че ще ви бъде интересно да придобиете така на по-широка представа за икономическите процеси в Аржентина и не само. Надявам се текста да ви е харесал. Ако искате да го прочетете целия в оригинал, ще ви оставя линкове в описанието и коментарите под видеото, както винаги. Ако желаете да подкрепите канала, знаете, може да го направите като се абонирате за него. За допълнителна подкрепа може да станете член на канала тук в YouTube или в Patreon. Благодаря на всички още веднъж и до следващия път.